Добре дошли на изложбата Геопулс на чаша вода, един разговор, като ви каня да споделите вашето мнение относно концепцията, която е заложена в тази изложба, именно как подземната вода, глобалният подземен поток влияе върху изкуството и върху културата като цяло. Това е една научна концепция, която вече зрителите си запознаваха, говорено е доста, така че предлагам да заговорим на тази тема и да поведем една дискусия, в която в бъдеще ще има допълнителни дати обявени за участие. В момента формата е такъв, който дойде в тази зала, да заповяда да каже нещо за това, което преживява. Георги Матев, дългогодишен журналист и директор на радио Стара Загора, един от най-известните ни български радиожурналисти. Надежда Танасова, която Значи Надежда Савова. Тя е културолог, антрополог и в момента е кандидат доктор по тези науки в Принстън университет. От тази година започва да преподава и в Софийския университет. Може още доста неща да се кажат и за двамата, като титли и като дейност, в която са въвлечени, но за сега така да остане. Да започнем от по-възрастното поколение. Да дадем думата на историята и след това да видим пък нещо, което може да сподели навето по това въпрос. Вярно е, че за земята е приказано и се приказва много. Но едва ли знаем всичко. Щом даже стигнахме до там да се съмняваме в теорията на Дарвин за произхода на живота и видовете. Така е, има много да научим за земята и за нейната кръвоносна система водата. И затова аз с умиление и с гордост си спомням, че преди 6 десетилетия един български теолог, Иван Желев, наред с това, че проучваше построяването на новия язовир, който трябваше да даде вода за настоящата София, наред с това, че проучваше суровините за изграждането на заводите в Девня, че беше в услуга на земляците си от Старозагорското село Дълбоки, къде се крие водата, заедно с това той на водата гледаше не само като всекидневна битова нужда, а като кръвоносна система на земята. Радвам се, че по-нататък неговия син Йон Постоянов продължи и свърза науката с изкуството, като ученик на нашия бележит художник Найден Петков и поиска с синтез на науката и на изкуството да ни покаже именно какво е отношението към земята и нейната вода, какво означава нейното движение, проявите на земята, от които ние напоследък толкова много даже се боим, като гейзери, вулкани, земетресения. Наверно, в този синтез между
науката и изкуството има и много мечти, много фантазия, но нека да се спомним колко неща имаше в детските приказки за вълшебствата, които ние четяхме и слушахме в ранните си детски години. Днес част от тия вълшебства са постигнати именно с синтеза на науката и техниката, към които се добавя и изкуството. Така че, нека да се научим да възприемаме новите неща, не само в новите технологии, но и в изкуството. Така е, добре казано. Нали? Аз се интересувам също и от мнението на младите хора, които са в съвсем друга културна плоскост и не ти разглеждат нещата точно както ти така в дълбочина и в перспектива от времето разглеждаш проблема. Надя, ти какво ще кажеш по този въпрос? На мен много ми хареса това, което споменахте за детските приказки и въображението. Аз наскоро си припомних за това. Точно покрай изложбата на Йонко има една изложба на илюстрации на Карлсон. Този любим детски герой. И аз си дадох сметка, че като бях малко винаги ме викам Карлсон. Защото аз много искам да живея на покрива и много искам да мога да лета, точно както той, нали? И винаги, наистина, първоначално си мислих, че е изцяло възможно, че има такива хора. И после, разбира се, осъзнах, че няма, но винаги си не стана любим детски герой. И стана така да ми викат. Аз сега съм запазила само това, че обичам да ям тъжа толкова, колкото на него. Но интересното е, напомня ми наистина сега, че играе си много с тази твоя концепция за гравитацията. За това колко е важен този глобален воден поток, подземен поток. Той не е само от вода, от различни видове материали, елементи. И как ние сме подвластни на най-различни видове сили, от социални, което е моята част на социалната културна антропология, до изцяло физически и природни. И по какъв начин гравитацията ние можем да я контрираме. Значи, не точно да я контрираш, но нали, въображението в изкуството, според мен, и силата на твоето изкуство е, че ти не контрираш нищо, а просто успяваш да обърнеш перспективата. Всъщност не е някаква опозиция задължително на определени норми, структури или социални, каквито и да било глобални проблеми, всъщност едно обръщане навътре към недрата на Земята, едно обръщане навътре към човека и една възможност да отворим погледа си и наистина да успеем да полетим точно както Карлсон. Нали? Разбира се, той е летял съвсем физически с перката, ние можем да летим в нашето въображение, това е силата на изкуството. Но осъзнах как до огромна степен тези природни сили наистина сме подвластни на тях и не го осъзнаваме. До каква степен с изкуството обаче те хем подхранват нашето въображение, творчество, материалите, с които работим, символите, целият ни заобикалящ свят, който ние използваме като парчета от колаж. Също времено въображението не успява да ги премери. Значи, много интересна тази зависимост между закони, които вече съществуват и закони, които успяваме не толкова да разрушим, слава Богу, а по-скоро да успеем да ги модифицираме за всеки един от нас и за нашите общества. Да се нагодим към тях и нагаждайки се да ги използваме, за да можем да градим още и още. Мисля, че е някакъв вид реципрочност. Това е всъщност идеята на цялата тази изложба, да се проведе разговор с самите нас най-вече. Така че се събираме тук да водим разговор на тази тема. В момента, виждам, в момента идва Ирина Генова. И аз, например, за момент ще стъпвам в моето място, защото тя е... Добре. Влиза ли тя в кадър? Защото е много важно да я представим Ирина Генова, имените наша изкуствоведка, която преди няколко дни откри изложбата, преди 2 дни. Ти нещо да споделиш по този въпрос? Так,
така като... Тя ще ни каже най-компетентните неща. Особено моя бил се изказва. Един човек, който... Не знам в тази изложба и в този кадър, кой би могъл да узурпира ролята на компетентния човек, защото изложбата е някак в едно много широко поле. Тя ни отнема възможността да бъдем компетентни, както в областта на геологията, така и в областта на изкуствата. И тук на самото откриване Георги Лозанов каза, тя е в страни от очакванията. Защо в страни от очакванията? Защото ние все още не сме се разделили с нашите очаквания, че в една художествена галерия ще става дума за красивото, за прекрасното, за естетически стойности, за възвишеното. Тази изложба или тази инсталация на Йово Стоянов ни предлага една много по-широка перспектива. Перспективата на етическото, перспективата на времето, в което се полага нашия опит, перспектива, в която културата се оказва част от природата и човека не е всевластния или властелина на света, който създава, чието силие е да създава други нови светове. Тази инсталация ни напомня за нашата положеност в времето, за нашите ограничения в нашето собствено тяло, които могат да се разглеждат и в една воодушевяваща перспектива, защото ние разполагаме с това тяло, разполагаме с нашите сетива и с всичко, което ни е дадено през тях, и които в същото време не са и наша граница. И темата за значимостта на водата в организацията не само на природата, през природата в обмена и движението в културния свят, но всъщност е много фундаментална, в човешки план и екзистенциална. И в същото време това, което мен особено ми харесва, тук чух съпоставки с детските приказки с Карлсон, е, че подадена по един ненатрапчив начин. Тя подадена и има един код на детската игра, код на игровост, който ни подава ръка да се включим в този размисъл. Тя не е зададена като някакви дидактически твърдения. Ето това е така, ние сме обречени на тези конвенции, ние сме включени в ето тези цикли и това е то. Напротив, Йоко ни предлага някак да си, като че ли да извикаме детски реакции по себе си и да се включим, като, например, рисувайки върху тези самоизтриващи се плоскости, с които децата се забавляват, ставаме част от образния свят на една или друга композиция. Но в същото време тази детска игра пък не е толкова наивна и не е толкова невинна, защото са ни подадени също и новите технологии, през които с едно необмислено движение ние можем да се включим в една мрежа, да осъществяваме обмен, да осъществяваме въздействия и тези въздействия да се връщат отново към нас по научаване.